И здравейте на всички, аз съм Алекс и днес ще ви покажа как да си направите робот от лего купчета. Така, ето това ще бъде роботът, който ще направим днес. Само да го разглупя и ще преминем към неговото строене. Ще отделя парчетата, за да ми бъде по-лесно, после да ги откривам. Така и така. Почти завърших разгладянето. Така. Само да видя всичко ли се вижда. Да, всичко се вижда. Ще трябват изкръщи части. Така че ако нямате аз почти завърших. Само малко да се мърда до вас. Така, така. Така. И така. Като за начало ще ви трябва едно ето такова парче. Две ето такива парчета. И едно ето такова парче. Започваме да строим. Значи слагате парчетата така. Така. И така. И трябва да ви се получи ето това, което са стъпалата на вашия робот. След това ще ви трябва две ето такива и две ето такива. Зависи, ако нямате синьо, може да използвате какъвто си искате друг цвят, не е проблем. Поставете ги по този начин. Това вече са стъпалата. Другото, което ще ви трябва са две такива, 4 на едно и едно такова. Значи слагате двете 4 на едно, за да ви се получи ето това и поставяте останалото върху него. После започваме самият корем на вашето роботче. Така, трябва да ви едно 2 на 1, да поставяте тук и време за лампичките, които поставяте, трябва две такива, които поставяте едно за друго, че да ви се получи ето с това. После ви трябва жълто 2 на 1, което поставяте точно от другата страна и поставяте 2 на 1, което да ви стане ето така. Се получава. Слагате едно зелено изкращо стъкло и едно червено. И става ето това. За следващата ви стъпка ще ви трябват две ето такива. Така. Те ги поставяте тук и тук. И накрая едно 2 на 2, което поставяте върху горната част. Следващата стъпка трябва да направите две ето от тези. Трябва да направите двете рамене на вашия робот. Значи слагате така и ето така. И ето ви ги раменете на вашия робот. Първите рамене ги поставям от тук. Сега само да направя вторите. Ако някой не е видял, погледна от вторите рамене. Така.
кърпя. Така. Това го поставяте така, ето. И поставяте тук. Само да видя. Получава се идеален робот. След това ще ви трябват две такива. Ще ги и поставяте така и така, което е вашата глава. След това ще ви трябва две такива, които поставяте тук и тук. И на предната част поставяте 2 на 2, тъмносиньо или каквото и да е тук. Само малко така. Опа. Готово. Следващата стъпка ще ви трябва две червени 1 на 1. И поставяте така, които са очите на вашия робот. И две такива, които поставяте тук и тук. И вашият робот е почти завършен. Единственото, което трябва да направите, ръцете, които са доста лесни. За тях ви трябват две такива, за едната ръка едното, за другото такова. Две такива и 4 такива. Цилиндри, нали? Така. Взимате това и го поставяте. Само да. Взимате това и го поставяте така. Върху него слагате тъмния цилиндър. Така. Тъмния цилиндър. Синяде. Така. И така. И трябва да ви се получи ето това. Което после пъхате тук. И ето вие първата ръка на вашия робот. Втората се прави по същия начин. Само че това трябва да е обърнато насам. Опа. Слагате тъмно синято. Така. Сиво. И отново сив. Поставяте ги. И опа. Ето така. И готово. Вашият робот е завършен. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате. И чао! Роботанс!